България няма да участва по никакъв начин с военнослужащи на територията на Украйна. Това обявиха за ново от Министерството на отбраната. Темата отново влезе в дневния ред след визитата на президента Радев в Унгария и последвалите политически реакции. Припомняме, че полемиката около евентуално участие на натовски войски възникна след изказване на френския президент Емануел Макрон. Той обяви, че въпросът може да се обсъжда, ако Русия пробие фронтовата линия и Киев отправи подобно искане. Вчера българският президент Румен Радев и унгарският му колега Тамаш Шуюк се обявиха против изпращане на войски в Украйна. И двамата настояха за намирането на дипломатически инструменти за прекратяването на войната. Трябва час по-скоро да се намерят дипломатически инструменти за нейното прекратяване. Това няма да стане с повече оръжие, това няма да стане с изпращане на войски от държави членки на НАТО. Думите на президента предизвикаха реакциите на парламентарно представените партии. Рано сутринта коментар дойде от председателя на ДПС. В писмена позиция Делян Пеевски атакува президента и определи като недопустимо и безотговорно държавният глава да плаши хората с неистински заплахи за участие на войски на НАТО за потушаване на войната в Украйна. А всеки опит за насаждане на страхове показва желание за нерегламентирана намеса в кампанията или изпълнение на целите на руската пропаганда и хибридна война, допълва Пеевски. ГЕРБ също коментира темата. Ако имаше предложение, каквото и да било, за изпращане на войски в Украйна, без значение от коя държава в Европа, ние бихме били против. И това е категорично наше мнение. Продължаваме промяната Демократична България, атакуваха изказването на президента. В България този въпрос никога не е бил обсъждан. Ние, специално за българската армия, по какъвто и да е начин да участваме във военни действия в Украйна. Така че това е някакъв тип едва ли не провокация. За пореден път българският президент показва своите симпатии към Путин, за съжаление. От партията на Костадин Костадинов излязоха с позиция. В нея посочват, че държавният глава за пореден път повтаря позицията на Възраждане, която защитават от години. А БСП настояха за извънредно заседание на парламента. И категорично да не се изпраща един войник в Украйна. И имам предложение, за да се реши този въпрос. Единственият начин да се реши да се успокои народа. Председателя на парламента да свика извънредно заседание на парламента и да се вземе едно единствено решение с една точка. България няма да изпраща войници в Украйна, точка. От Има такъв народ запазиха мълчание. Реакция обаче дойде от служебната власт. От Министерството на отбраната обясниха за нова, че никога досега не е имало предложения за изпращане на жива сила в Украйна. И подчертаха, че решението за изпращане на български войски е в ръцете на Народното събрание.